Юпи! Патриция, ела насам. Ела насам. Ела насам, бе. Спри. Ела, Патриция, насам. Ела, тати, сега да се върнем. Ела, айде. Ела насам, Патриция. Насам ела. Патриция. Хайде, тати. Браво. Уникално. Виж, точно по този начин се води куче. А? Мога да отидем и само си вземем дрейки. Не, той ще стане 8:30. После той ще се стъмни, няма смисъл да се връщам. По-добре да стоиме половин час и тогава да тръгнем към вас. Не бе, аз бих се разходил още малко, примерно, тя колата е на Нишава, да слеземе тук малко надолу и да тръгнем да се качваме и той ще мине половин час. Даже може и по-скоро. Алиса, защо? Какво става там? Абе...